Здравейте! Започва седмичната агрометеорологична прогноза на Агор ТВ. В периода 16-22 юни агрометеорологичните условия отново ще се определят от неустойчиво време с чести валежи. Те повишават риска от зараза и разпространение на гъбни болести по овощните, зеленчуковите култури и лозата. Възможностите за провеждане на растителнозащитни пръскания са ограничени. Прогнозираните на места интензивни валежи и градушки ще застрашават земеделските култури от повреди, полягане на посевите с пшеница и ячемик, механични повреди по трайните насаждения и влошаване качеството на зреещата реколта от череши. През втората половина от периода се прогнозира съществено повишение на температурите и ускоряване на вегетационните процеси. При пшеницата ще се наблюдават фазите млечна и восъчна зрелост, а при ячемика восъчна зрелост. При царевицата ще продължи да протича фаза листообразуване. При посевите със слънчоглед в южните райони от страната ще се наблюдава образуване на съцветията. Това беше седмичната агрометеорологична прогноза. Останете с Агро ТВ.